Здравейте, геймери и начинаещи! Днес в това видео ще играем малко Geometry Dash. Това за първи път ще играем тази игра. Аз съм много добър на нея и мога да ви показвам как да я минавате. Не всички нива съм минавал, както всеки геймър. Не може да минеш всички нива, но мога някои нива да ви покажа как се минават. Мога да направя втора, трета, четвърта част. Но ако ви харесват тези серии, всичките клипчета, които правите, удрите лайкове, защото имам много малко и само 4 абоната имам. Моля ви, абонирайте се и давайте лайкове. Така много помагате на канала ми. Така, влизаме в Geometry Dash Lite. Тя е онази безплатната. Така, ето тук са ми всичките скинове. Както виждате, малко са. Имам и по-хубав скин. Чакайте. Този е малко по-хубав. Сега ще му сменя цвета. Така, тук трябва да сложи червения. И тук трябва да сложа този. Сега е много хубав. Я праските по един лайк за този скин и направо. Сега, това е нагоре. Ако пуснете, той пада надолу. Както гъста на колата. Ако натискате газ, тя тръгва. Ако не, тя пада. В смисъл, намали се скоростта. Ей тук. Ех, тези реклами. Много са гадни. Така. Аре пътеките. Така. Сега затваряме и ей, тук има една монета. Ето я. О! Видяхте ли къде отидох? Видяхте ли? Аз въобще не го знаех това. Ето това ниво съм го минал с двете тайни звезди. Така, него ще минем, защото трети път си минах. Опа, извинете, да наникам си. Много ми хареса тази песен, затова. Тези трябва да ги прескочим, иначе ще ни изстрелят на бодлите. Така, втори опит. Така. Винаги трябва да внимавате кое е правилно да се цъка. Тези не трябва да ги прескочите. Така. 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 Ето.
сега. Дайте лайк, ако искате да го мина. Така. Тук има монета. Ето тук има монета. Вижте. Ето тук е. Но аз съм взел и за това е бледа. Даже аз пропуснах едната. Но ако умрем, ще се върна да я взема. Ето. Опс. Не го направих нарочно. Така, това е последен опит. Стискайте палци да взема монетата, да ви покажа къде е. Някои от вас сигурно я видяха. Беше бледа и беше там точно като скачахме на такива. Само че не е тук, а по-нататък. Така, сега ще отидем. Тук няма монети. Още не. Сега след малко е тази монета. Тук е. Вижте! Видяхте ли? Видяхте ли? Трябва да паднете на второто. На второто не скачате и то ви отвежда при монетата. Ето тук, както ви показах е втората. Третата не съм я открил. Или поне май я открих, но не можах да я взема, защото беше много трудно. Така, ето тук, така. Така, много внимавайте. Така. Тук скачаме така много внимателно. И ще го минем сега. Ето е третата! Видяхте ли третата? Аз ме е знаел. Просто трябваше да не скоча там. Ние го минахме, хора, вижте! Горе, вижте! Минахме го, Браво! Браво, дайте един лайк. И ще минем трето последно ниво. Това вече съм сигурен, че това ще е първа част. Затова втора част ще играят другите нива или ще играят другата Geometry Dash. Така, това е третото ниво, не съм го минал. Така. Тук има едно, което трябва да го пропуснете. Има един джумп. Така. Ето тези жълтите трябва да ги цъкнете като сте във въздуха и те ви изстрелват. Нагоре. Има много такива за цъкане. Затова. И трябва да винаги да внимавате кои трябва да цъкате. Ето тук, ето това не е за цъкане, вижте. Това не трябва да го цъкате, иначе ще ви стреля при водните. Така, трети последен опит. И свършва видеото. Така. Стискате палци да го минем. Така. Добре, много добре за сега. Така, добре. Пропускаме, това добре. Така. Добре. Добре, ето тук. Ето тук, придържайте се горе и ще свърши видеото. Така, трябва да се придържате на самолета отгоре, но да не се блъскате в тези. И по едно време ще стигнете едно като парзалка, където отгоре е монетата. Там, като я вземете, тя е отгоре на тавана, ще я вземете и това е първата монетка. Добре, сега край на видеото, защото, както казахме, 3 нива, 3 опита, 3 по 3, 9. Правилно ли смятам? Мисля, че да. Добър съм си. Така, довиждане, приятели. Скоро ви очаква втора част на игра на Geometry Dash. Довиждане!